Сега вече зареждаме и чакаме за най-спешни случаи да ни трябва кола. Цените само нагоре отиват, надолу никога. Няма как да направим икономия, колкото можем. Включително и днес сутринта има нови цени. Всичко е заради войната в Иран. В момента на борсите в Европа и цената на петрола, и цената най-вече на дизела са с значително увеличение. Нямаме особено възможност да задържим цените. Не може да се лавира много по простата причина, че за нашия регион определяща базова цена е средиземноморския плац. Да се освободят горива от резерва, примерно за седмица на по-ниски цени, докато се види, накъде ще отиде тази криза.